Приятели, чакайте. Здравейте, приятели, в днешното видео ще скачам най-големия скок в света с моето колело. Това е Асен, казвам му Анатохи, защото той се хвърля като Анатохич. Аз съм Енрико. Искам да се абонирате и да се абонирате в камбанката и да лайкнете този видеоклип. Нека да стигнем, колко абоната да стигнем? 60-70. 69 абоната, ако може до края на юни, хора. Това ще... Може би 100? Няма как да е 100, защото сега имам 38 или 37. Okay. Аре, дръж. Аре, бе, не си слагай там ръка. Аре, хора, изваждам си байкърчето. Аз съм байкър, де. Дръж малко колело. Дръж малко марката Био. Пари, не. Мама! Хора, пари! Какво ще правиш? Какво ще правиш? Каската ли се? Да, защото нали, как скача може да падне и да се удара. Ами коленки за ръцете? Няма коленки, тук в така хора, вижте какво се случи. Вчера паднах. Знаете ли за какво? Сето. Насилие все един скок и в земята. Вече се страхувам, си слагам вече каска, защото вчера си ударих и главата. И май заболя. Да. Добре, вземи си коля. Чакай бе. Само да не снимаш теб. Не бе. Като Гошето дава му да ме снима с гълба, той себе си снима. Еми аз не съм така. Добре. Той бе! Чихо. Аре. Сега ще излизаме навън. Абонирайте се. И камбанка, и лайк, и всичко на света. Нека да стигнем, хора. Хора, айде до нова година, след една година да стигнем 100 000 абоната. О, не. Няма да стигнем за 100 000 абоната. Еми за 500 абоната поне. Да, една година 500 000. Не бе, 500 абоната. Да. Хора, моля ви, нека да направим да изпреварим Гошето. Айде, аз да го бутам до там. Хора, оттам ще е скока. Аз ще се пускам от най-горе. Сега ще доближа до там. Вижте котката. Чакай. Вижте котката, хора. С теб не мога да снимам. Вижте котката. Пипния. Тя вече избега. Хора, ако скачам най-големия скок, искам да се абонирате и да лайкнете този видеоклип. Аре, покажи там бе, не ме снимаш, ще се щупа камерата. Мама! Беги с 300? Виж, бягай с 300 там като пише Дида. Къде? Дида. Бегам. Стигнахме до Дида. Снимай бе! Снимай бе! Колко мравки има. Аре хора, оттам чак отгоре ще се пускаме. Чакай да ви покажа. Ето там, точно където мина буса. Там ще... Мълчи, бе, очила. Дрики му вика мълчи очила. Дай газ, бе! Давай. Давай, Енрико. Давай, бе, Енрико. Стигнали? Няма ли да паднеш? Скок с биокс. Дрифт. Дай пак. Хора, ако мислите, че в този скок не беше добър, лайкнете. Аз мисля, че не е добър. Дай още един. Защото съм скочил
От края, то трябваше от средата. Еми тогава дай още един път. Аре хора. Това ли беше? Не бе. Залагаме се на работа. Еми ти като си объркал, какво да правим? Ще го снимаме. Давай. От тук само искам да ви покажа какво става. Тук има армия мравки. А където сега ще доближим. Снимам! Това вече беше добро. Не мога да повярвам как ги прави. Много добре този път беше. Брат, там има цяла армия мравки. Ами и мравуняка колко мравки. Хора, малко се ударих в крака, но няма нищо. Искаш ли ти, бе? Да пробваш един скок? Не. Хора, чакайте един момент. Сега ще кара. Да, хора. Да, ти ще караш и ще скачаш. Хора, и оттам ще скача. Няма, ще се пускам. Дай каската, че ти знаеш. Добре, чакайте хора. Хора, шофьора много луд. Чак си сложил каската обратно. Не, ти ме служи. Да. Аре сега, виж, спускай се с газ. 300. От она. От оня хора. Там така ли ще бегам? Не, за скаране. Аз усчекли. Ако паднеш. Ама искам и скок да направиш. Ще се опитам. Когато си се чекни на къде. Аре бе. Хора, чакайте. Хора, чакайте да го слагам, че е неграмот. Аре хора, тръгва. Вижте ме колко съм сега грозен. 3, 2, 1. Дара хора, то ще се разбие. Внимавай когато обърнеш! Хора, ето го. Разби ли се, бе? Хора, той се... не. Газ! Скачай! 1, 2, 3! Няма спирачки, отива при чичето. Отиваш при чичето ли, бе? Отиваш при чичето ли, бе? Аре, стига вече. Не, направо. Не дей. Снимавай колата. Еле хора, тук става. Чакайте само да минава трактора. Аре хора, спускай се! Не успяхме от камион. От буса, бе! Да кажем на хората чао! Хора, вижте как пада. В тревата, брат. Свалих се без това. За първи път. Да те покаже ли или не? Да те покаже ли или не? Какво ми казваш? Чакайте хора. И приятели! Чао! Чао, какво?